Лято е. Всеки предпочита разходките въпреки жаркото слънце, приятната весела компания и вечерните събирания. Дори високите температури през последните седмици не спират желаящите да посетят любимите си дестинации. Напитки с много лед, сладолед с разнообразни вкусове, ледено-студена вода, както и включения на нисък градус климатик са част от предпочитаните начини за разхлаждане в горещините. Противно на общоприетото разбиране, че лятото е сезон само за наслада и забавление, всъщност болестите се разпространяват почти със същия темп, както и през останалите периоди на годината. Засилените лични контакти, към които предразполага топлото време, високите температури, спомагащи за бързото размножаване и развитието на вирусите, са само част от причините за високата заболеваемост и през летните месеци. Здравейте! Вие сте с Medical TV. Аз съм Николина Гурдева. В поредицата летни теми ще си поговорим за едно от най-честите заболявания през лятото. При мен днес е доктор Духленски. Здравейте! Здравейте! Вие сте завършил множество курсове в България и чужбина, а към момента сте асистент към Медицинския университет Плевен вече повече от 10 години. Участвал сте в редица форуми и научно-изследователски проекти. Имате и редица публикации. Разкажете на нашите зрители какво ви запали по медицината. Спомням си още като ученик. Първите години в гимназията бях... моята баба, тя беше учител по литература и за нея беше изключителна чест и фикс идея аз да се занимавам с литература, с история, журналистика, право. Моят дядо обаче и моя баща и майка, те са лекари и още тогава аз ги идолизирах. За мен беше изключително нещо да си лекар. Беше нещо много различно. Не беше професия. Така аз ги виждах нещата като дете. И се вълнувах с всяка една история, всяко едно дежурство на моя баща, с голям интерес слушах всичко, което той преценяваше, че може да ми сподели като дете. И така лека по лека започнах биология и химия, като всеки един бъдещ студент, 11-ти клас и станах студент по медицина. Завършил сте своето образование тук в Плевен, в Медицинския университет Плевен. Какви са вашите спомени от следването? Изключително мило ми е, когато се върна назад в спомените си. Приятелства, които и до днес са факт. Благодарение на тези приятелства успяваме да се подкрепяме с колегите ми професионално. Винаги можем да се обадим един на друг, винаги да се подкрепим в труден момент и в по-тежки случаи, да обсъдим, да разчитаме един на друг, което е незаменимо. И може би по-дългия период на обучение, по-дългите часове, по-тежките изпити, прекарани заедно, това оказва огромно влияние върху бъдещето заедно. И някакси по време на обучението студента започва да усеща, че ще живее с тези хора и е рамо до рамо в борбата за пациента с тях. А сега ще премина директно към темата на нашата среща. Смятате ли, че през лятото сме по-малко бдителни, отколкото през зимния период и това е част от причината за по-честите инфекции през този сезон? Не бих казал, че бдителност е точната дума. Може би лятото хората се отпускат, тогава е плануваната почивка, бленуваната почивка, която човек е чакал през по-голямата част от годината. Човек пътува повече тогава, среща се с повече хора, има повече контакти. Някакси ваканционната нагласа е малко по-различна. Така че малко по-различна е за мен и динамиката на вирусите, агресивността на вирусите през лятото, типа на хранене на хората, приема на течности. Това са много важни неща, особено през летните месеци. Едно от сериозните усложнения от обикновената настинка е ушната инфекция. Разкажете ни какво представлява тя? Ушната инфекция или така наречения отит можем да го разделим грубо на няколко основни групи. Ушната инфекция е остра и хронична, като можем да разделим инфекцията острата на среден отит или възпаление на средното ухо и на външното ухо.
Често се сблъскваме и с гъбични инфекции, особено лятото, и с вирусните отити. Смятам, че особено през лятото външният отит е много по-чест. Но това не означава, че трябва да пренебрегнем и средните отити. Какви са причините, водещи до развитието на този тип инфекция? Особено за външния отит или възпалението на външното ухо. Външният отит, това е възпаление на канала, на външното ухо и много често и външния слой на тъпанчевата мембрана. Поради честото къпане в водни басейни, прекомерната хигиена на ухото през лятото, хората свързват чистенето на ухото с едно здраво бъркане в канала. Как ние използваме едни клечки, как почистваме ушната кал. Не бих казал, че това винаги е правилният подход към ухото. Ухото е един изключително интелигентен орган и трябва да подхождаме с голямо внимание и с респект към ухото. Така че външните отити са типични основно за летните месеци. Не е изключено да се появят и в останалата част на годината, но в нашите кабинети с това се сблъскваме почти ежедневно. Къпането в басейни, така наречените, може да ги наречем и морски отити, бански отити, отит на пловец. Споменахте басейните. Бих искала да ви попитам в такъв случай, добре ли е да се използват тапи за уши, както ползват пловците, когато, примерно, ходим на басейн? Да, бихме могли да използваме тапи за уши, особено при хората, които имат предразположение към подобен тип инфекции, хора, които са с хроничен проблем с средното ухо, хора, които почти ежегодно имат този проблем. Трябва да внимаваме с почистване на ухото. Това е изключително важно. Всички сме виждали на плажа как един човек скача на единия крак и си тръска главата в едно усилие водата да изтече от ухото. Но всъщност това заглъхване, което всички ние сме изпитвали, не е причинено само от водата. Всички ние имаме ушна кал. Това е изключително важен продукт за нормалната функция на нашето ухо. И тя е хигроскопична, тя е като една гъба. Изключително лесно набъбва и води до проводно намаление на слуха. Тоест това сглъхване на ухото не е само от водата, а от набъбналата ушна кал. И след плаж, като хванаме клечката, като се опитаме да почистим, като натъпчеме тази ушна кал навътре към тъпанчето, се получава една тапа. Много е лесно да травмираме тъпанчето и да охлузиме, да нараним този външен слухов проход, този канал, което веднага е една прекрасна входна врата за инфекции и за получаване на този външен отит. В същото време много майки при почистването на ушичките на малкото дете използват именно клечки за уши, въпреки съветите на личния лекар, на педиатъра, който често пъти казва да не се прави тази процедура или да се прави изключително внимателно. Може би това е и причината, поради която доста деца страдат именно от отит на ранната детска възраст. Как да си почистват ушлетата на малките деца? Това е другия много чест въпрос в нашите кабинети. Отитите в детската възраст се дължат много често не на почистването от страна на майката, а на честите инфекции на горни дихателни пътища и на възпалението в областта на носоглътката. Тази така въпросна, така споменавана трета сливица, получава се така наречения аденоидит. Много лесно инфекцията по кръвен път или по съседство навлиза от носоглътката и от носа към средното ухо, а често и вирусните заболявания причиняват вирусни отит. Така че механизмът при децата е малко по-различен. На каква възраст са най-често пациентите при вас, които страдат от това заболяване? Специално за отитите през лятото можем да срещнем всяка една възраст. Най-често това са хората в активна възраст, които пътуват, които плуват, които се веселят, но не е изключено да срещнеш пациент и в по-напреднала възраст, може и в по-ранна детска възраст. Децата са постоянно в басейна, във водата, ние това го знаем, така че се получава това нещо. А какви са симптомите, за които трябва да внимаваме? Симптомите, за които трябва да сме бдителни, тук е важно да направим разликата между средния отит и между външния отит.
Когато усетиме болка, тупкаща болка, пулсираща болка, заглъхване на ухото, изтичане на секрет от ухото, болка дори при дъвкане, това може да е симптом на възпаление на външния слухов проход, на така наречения външен отит. Повишената температура, плачът на детето, неспокойствието на детето, което е възможно да се получи ден, 2 до 3 след една остра хрема или една вирусна инфекция, също трябва да ни подскаже, че е възможно да става въпрос за инфекция на ухото. Тоест в домашни условия всеки един родител при наблюдаване на детето по-внимателно би могъл сам да установи, че проблемът е по-сериозен и съответно да посети лекарски кабинет. Не бих казал, че човек трябва да си позволи комфорта да се самодиагностицира вкъщи. Когато се появят някои от тези симптоми, е добре човек да се обърне към специалист оториноларинголог, който да го насочи към правилното лечение и да му даде отговор дали става въпрос въобще за инфекция на ухото. Но самолечение и самодиагностика в никакъв случай. Това не е окей, не е правилно за мен. А как протича прегледа в кабинета по уши, нос, гърло? Това е интересен въпрос. Често ни задават този въпрос. Как протича един преглед? Аз смятам, че точно това е красотата на медицинската професия и точно там идва това нарицателно за медицинската професия, че тя е изкуство. И това е красотата, може би, на това изкуство. Когато подходиме с творчество и с индивидуален подход. Нямам шаблон на преглед. Да, разбира се, отработените методики на изследване на преглед ги изпълняваме при всеки един пациент, при когото има нужда, но подходът е индивидуален. Има пациенти, които от вратата са притеснени. Те се притесняват, те се шокират само при вида на кабинета, на стола, на апаратурата, с която работиме. Синдрома на бялата престилка. Да кажем, синдрома на бялата престилка, да. Чувал съм, че така го наричат. Просто важно е да имаш индивидуалния подход и да се опиташ да си спокоен, да бъдеш търпелив към пациента. Всеки го заслужава и само при вида на нашите кабинет или оставането в болница, само фактът, че пациента, един хоспитализиран пациент, да кажем, не спи в собственото си легло, е достатъчно стресиращо за него, за да бъдем търпеливи към него. Относно лечението на ушната инфекция, тя задължително ли включва антибиотици? При острия отит, острия среден отит, антибиотикът е почти задължителен в случаите, но при външния отит е добре, след като се посети специалист, би могло да бъде направен тоалет на ухото, да се прилагат редица противовъзпалителни или антибиотични локални пасти, кремове, мехлеми и капки. Но в по-тежките случаи, да, би могло да се използва антибиотик през устата. А до хирургична намеса стига ли се? При хроничните отити лечението е основно хирургично. Докато при острия отит, острия среден отит, в някои от по-тежките случаи, когато пациента, било то детето или по-възрастният човек, не се повлиява на консервативното лечение, антибиотичното лечение, се налага да направим така наречената тимпанотомия или парацентеза. Това се състои в даването на дренаж на гнойната секреция, която е в средното ухо. Това е първото правило в хирургията. Когато имаме такава гнойна секреция, тя трябва да бъде евакуирана. При външния отит, типичен за лятото, това не е задължително, но ако имаме един цирей в ухото или един фурункул, който набъбва, който причинява отток на канала, понякога се налага една инцизия, да можем отново да дренираме този секрет. Тъй като в ушния канал имаме космици също. В основата на тези космици е възможно да се получи възпаление и това да е механизма на цирея. Доста майки практикуват в домашни условия различни методи, даже от народната медицина, за лечение или за облегчаване на симптомите на децата. Мислите ли, че тези методи действително са ефикасни? Отново
Не смятам, че човек трябва да си позволява да експериментира с собственото си ухо или с ухото на своето дете. Напоследък обаче ми прави впечатление така последната година-две, особено след COVID, че пациентите се вслушват много повече в нашите съвети и са много по-внимателни в това, което говорят с нас. Така че пациента наблюдаваме една тенденция за по-ранна профилактика и пациента ни търси малко по-рано. Не много хора вече си позволяват самолечението. Най-различни методи сме виждали всички ние по нашите кабинети, от използването на глава, скелитка чесън в ухото, поставяне на зехтин в ухото, окей, дива зелка, дори и урина съм виждал в практиката си, както и почти всичките ми колеги в ухото. Това вече поставянето. не си изненада. Да, определено е интересно, но е факт. В такъв случай да посъветваме нашите зрители да вземат своевременно мерки, да посетят нужния специалист, защото е възможно да настъпят и много сериозни усложнения. Какви са те? Отитът не е свръхспешно състояние в нашата специалност. Такива състояния са острия задух, чуждите тела, тежки травми, кървене. Но усложненията, които могат да настъпят от отита, са в тежки случаи засягане на лицевия нерв по съседство, менингити, менингоенцефалити, вътречерепни усложнения, което е много тежко усложнение и не трябва да се допускат тези неща. Има ли изобщо някакъв начин, чрез който да предотвратим това състояние, свързано с ушната инфекция? Никога не можем да бъдем сигурни и да имаме 100% гаранция. Това, което ние препоръчваме като УНГ специалисти е спазване на тези основни правила. Да бъдем внимателни, какви басейни посещаваме лятото, да внимаваме с прекомерната хигиена и използването на ушните клечки и тампони в ушния канал. При поява на някои от тези симптоми, болката, сърбежа, оттока на ухото, изтичането на секрет от ухото, да потърсиме специалист, а не да опитваме самолечение. Но не можем да бъдем сигурни и никога не може да гарантираме това нещо. Споменахте преди малко за сърбежа в ушите. На какво може да се дължи това? Често сърбежа в ухото може да се дължи на гъбична инфекция на ухото или така наречената отомикоза. Отново, често срещано състояние през лятото и предпоставка за едно по-тежко възпаление на ухото, на външното ухо. Когато човек има сърбеж в ухото, започва отново да почесва ухото, да се опитва с най-различни предмети да бръкне в ушния канал и това да възпали канала отново. Защо се развиват всъщност тези гъбични инфекции в ухото? Както гъбите обичат тъмно, топло, влажно, идеална среда във външния слухов проход и това е едно перфектно място за развитие на гъбична инфекция, когато имаме условията за това.